жени, докато Никол и тя е пример на момиче, което имаше много успешни представяния при девойките, преди да я видим сега и сред най-добрите при жените. Лаура Зенк от Съединените американски щати. Изпускане на риска. Дават се до последно гимнастичките, опитват се да останат в битката буквално до последната секунда. И да са удовлетворени лично от свършената работа, защото в крайна